моите фенове, пак сме тук с баща ми, ето го. Той е. И днес ще играем на ресторант. Много ще играем, защото ние днес сме в един хотел и днес се настаняваме и утре ще видим каква ще е. Айде да започваме. Значи, уважаеми зрители, аз искам само да вмъкна, че не съм баща на Франческа, аз съм управителя на хотелския комплекс, който става въпрос. Не, това не е вярно. Това е долна инсинуация от ваша страна. Добре, няма да бъркаме добре, родителските добре, отношения ще с... бъде Да, значи аз съм управител. Добре, ти си управител, аз съм Франческа. Моля да си говорим вие, не ти. Добре. Ще си говорим вие? Добре, Сега. ти. Добре, какво точно искате в този туристически комплекс, за да знам какво трябва да направя? Ами дойдох във вашия ресторант, защото разбрах, че имате жена. Да, това е така. Аз имам жена и моля, още веднъж повтарям, не искам да се намесват личните отношения с... Не. В такъв случай. Добре, значи. Така, слушам. Какво ще желаете? Ти желая свинска тройка кебабчета. Така, изчакайте за момент, моля, записвам. Така, свинска тройка кебабчета. Така, още какво да бъде то? Тройка кебабчета, 12 кебабчета. 12 кебабчета. 14, 12 и 15. Госпожо, колко кебабчета ги пише? Направо ударим 50 кебабчета и да приключваме по-въпроса. Какво ще кажете? 50 кебабчета? Така майка ми яде, по такива кебабчета. Тройка кебабчета и такива, които... Майка ми яде по 50 кебабчета? Да, по 50. Значи всеки според... Аз не вярвам на това, всеки според номерата. Аз не вярвам много. А може ли в морска водичка? Може, разбира се, морска водичка. Ние разполагаме с морски водички, всякакви видове. Ето, заповядайте. Водичка, точно Вижте така. морска. Това е за сметка на заведението. Ние държим изключително много на нашия рейтинг, който е най-добрия и много е важно, естествено, когато човек пие морска водичка, по трето да бъде така вирното нагоре, защото иначе не стават нещата. Ето, това е показател за това, че водата е много питейна и вървежна. Значи, ето, вие пихте вода, останахте доволна. Колко точки бихте дали на нашия сайт за морската вода, която ви предложихме дестилираната в момента? 12,55, 12,55. Госпожо, това няма нищо общо с кебабчетата, моля ви се по въпроса, значи колко точки ще дадете за водата? Доста. Доста. Да. Добре. Около Значи, 12, доста ми харесва. как ви беше името? Франческа? Франческа Аз съм дава две. доста точки за водата. Добре, нека да бъде така. Сега, значи имаме колко беше, на готвачите вече сме ги поръчали, 50 кебабчета ще се поръчат. Гарнитура каква да бъде? Гарнитурата фъстаковки. Фъстаковки? Да, фъстаковки. Как фъстаковки? Фъстаковки. Кебабчета и фъстаковки. Да, става добра комбинация. Като салам. Значи 50 кебабчета и колко фъстаковки? 12,45. 12,45. Добре, 12,45 фъстаковки. Така, за пиене какво желаете, освен морска вода дестилирана? Сок. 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 Какъв да бъде този сок? Апфел джус. Апфел джус. Вие на български може да го кажете? Добре, сега държа се на положение. Как се казва апфел джус на български? Апфел дринк. Апфел дринк. Абе, ви май нещо, като гледам така театрата, учим се стройнички китайски имате в тази да Шиша на мата. Да се дойдем на въпроса. Значи, айде моето момиче, няма какво да се прави, да. Значи, какво китайски на китайски как беше? Туша на пътя. Добре, колко? Туша на пъти. Добре, 20. 20 ябълкови сока, пишем на китайски. Така, нещо друго желаете ли? Туша на пътя. Така, но аз сега предлагам да все пак ще остава за българската телевизия, не за китайската телевизия. Нещата да вземат все пак... Това ще измаме без това, друго не знам. Ти, което беше. Значи, скромно, моля да се госпожи, не да заблуждавате, не за никакви суми да става въпрос това. Добре. Ще видите. Точките ще видите. За всички. Какви точки, госпожо? Минали таблетът, както пише точките. Чакай, сега тук ставаше за точките за Афроджус и беше колко точки давате ви за нашата вода, значи на сайта ви казахте, доколкото се спомням, доста точки. Оттам нататък смятам, че въпросът е приключен. Да или не? Да. Добре, значи, така, ябълков сок и така нататък. Добре, значи, с колко човека се трябва вече тук във ваше заведение? Какво? С колко човека си във вашето заведение, питах? Само един. Само един. Как може такова красиво момиче като вас да бъде само едно? Ами аз съм дете, обаче никой не дойде днес, ми е рожден ден. Тя работата вече отиде да се не видя. Вижте какво, госпожо, ние имам сега един оркестър тук. Оркестър без име се казва, те не можаха да се намерят име. Въпреки това, големчета са разбрани музиканти. Предлагам те да свирят цяла вечер безплатно само за вас. Музика така, каква Като съм за малко. добре, ще се намерите, ще свирят нещо пък оттам, нататък ще видим сега нещо така. Каква да бъде тази музика? Вие каква музика обичате? Свинска. Каква? Свинска. Свинска музика. Да. Свинска. Свинска? Да, свинска. Може да кажете как се чуе свинската музика, че нещо не съм много. Свински гъс. Ама госпожа, аз като гледам ви как се държите, аз мисля, че няма да трае кой знае колко дълго време, докато дойде някой, който да прояви интерес към вашия рожден ден. Добре, разбрах вече, да не ми става ясно абсолютно всичко, нека все пак в центъра на събитието да бъде нашия хотел и разбира се вашия рожден ден, защото вие днес сте рождени, колкото разбрах. Така, какво си пожелавате на днешния празник, който е ваш празник? Балсам, музичка. Честит рожден ден. И пинята. И пинята, ето имате и пинята. И така. Ами, предполагам, че като за начало нещата така стигат. Да. Искате да кажете нещо друго? Да си поиграем още. Да си поиграем още. Аз кога чакам да ви чуя това, госпожо. Ами днес цялото да си играем и не сме се спирали, но ще продължи играта, разбира се. Играта, драги зрители, никога не свършва. Така ли не е така? Така е. Значи игрите продължават на добра воля, но ние продължаваме играта и вие стоите вкъщи и какво ще кажете на зрителите? И чакайте! И чакайте отново включване, защото ние какво ще правим? Ние Ще се включим и няма да се включим. Ние ще играем и ще се включим по някой време. Така, добре, до ново включване. До ново включване е след малко. Стойте